Здравейте! В днешното видео днес ще си говорим за екстензията в тазобедрената става, което е ето това движение, което премества крака назад, като нещата, които ще научите в това видео са защо е важно да укрепвате тези мускули, как да разберете дали имате слабост в тях и упражнения, с които да ги засилите. Аз съм Стойчо, физиотерапевт от Home Rehab. Нека да преминем към клипа. Защо тазобедрените екстензори са толкова важни? Те са част от задната кинетична верига, група от мускули, които подпомагат динамичната стабилизация на тялото, и те са критично важни по време на ходене, тъй като подпомагат за стабилизацията, когато тялото се придвижва напред. Основната роля при ходене е, когато стъпваме, земята създава сила, която ни изтласква нагоре, като тазобедрените екстензори ни подпомагат да се противопоставим на тази сила и да се избутаме и така да преместим тежестта на тялото напред. Как да разберете дали имате слабост в тазобедрените екстензори? Първото нещо е, че когато ходите, бедрото, хълбока ви и рамената се отпускат напред. Следващото нещо, което е, че използвате прекомерно много горната част на тялото си по време на ходене. Опитвате се да компенсирате с това. И третото нещо е, че имате нужда от бастун или проходилка по време на ходене. Други симптоми, които могат да ви помогнат да разберете това, е ако имате болки в долната част на гърба, като това означава, че тазобедрените екстензори са слаби и кръстът ви компенсира липсата на сила. И усещане за нестабилност, особено когато пренасяте тежестта на единия крак напред. Ползите от това да укрепите вашите тазобедрени екстензори са, че ще имате по-ефективно ходене, болките в кръста, т.е. в долната част на гърба, може да се намалят и ще имате по-добър баланс, поради това, че ще имате и по-добра стойка по време на ходене. Първото упражнение, което ще направим, е особено подходящо за хора, които имат огромна слабост, примерно ако сте след инсулт и кракът ви е много слаб. Това упражнение е много лесно. Буквално това е упражнението, с което е може би най-добре да се започне за засилване на тазобедрените екстензори. Като нещо важно, което може да направите, което трябва да правите, е да си държите коляното изпънато. Сега ще ви покажа, може да имате нужда от човек, който да ви помага. Колегата е тук, може би вие няма да го виждате. Така, започвате с крака горе и просто сваляте крака надолу. Гледате коляното да е изпънато, сваляте. Това много добре активира екстензорите на тазобедрената става и е много лесно, тъй като имате помощ от самата гравитация. Можете да закачите еластика, ако няма кой да ви помогне някъде из стаята. Просто ние доста често използваме, ако има папагал на самото легло, вързваме еластика на папагала и се получава страхотно упражнение за началните етапи. Нека преминем напред. Следващото упражнение, което ви показвам, е с топката, като целта е да легнете и повдигате дупето. Тоест, екстензирате тазобедрената става, колената са изпънати. Сега, най-добре е да го правите с хубав обем на движение, т.е. да сте вдигнали доста нависоко, като в момента това ви е нормалната позиция, когато сте изправени. Затова е добре да го правите, но ако не успеете, е окей и до тук дори да стигате като за начало, но целта ни е да гоним ето тази позиция и задържате. Вдигате, задържате и отпускате. Вдигате, задържате и отпускате. Следващото упражнение, което ще ви покажа, е отново екстензия в тазобедрената става, но по корем, като това може би е едно от най-трудните позиции, в които ще правите упражнението, от всички упражнения, които ще ви покажа. Като ако имате неврологично увреждане, като например инсулт и едната част ви е засегната на тялото, със сигурност може да ви е доста трудно това упражнение, но дайте му шанс, опитайте преди да сте решили край не мога да го правя, като лягате по корем и
екстензирате. Гледате коляното да е изпънато и възможно най-добре да изпънете крака нагоре. Нека преминем напред. Това упражнение е много добро за подобряването на екстензията и една идея по-лесно от предното упражнение, тъй като може да започнете в по-ниска позиция. Кракът ви просто е в по-ниска позиция, като недостатъка на това упражнение е, че се налага да си използвате ръцете, а ако сте с неврологично увреждане и ръката ви също е засегната доста сериозно, не можете да го направите по този начин, но може да използвате стол върху или някакво легло или нещо по-високо, като например кушетката, като можете да легнете, но краката ви да са отвън и просто да повдигате кръка назад. Отново ще ви го демонстрирам. Заставате така. Единият вариант е с изпънат крак, който е по-добрият вариант, а следващия вариант е да започнете директно тук, с сгънат крак, повдигате. Нека преминем напред. Следващото упражнение е от изправено положение, като съм вързал един ластик за кръка си. Прял съм се, може да се подпрете на стена, може на стол, както аз съм направил. И трябва ластика да ви направи съпротивление на кръка и се опитвате с изпънато коляно да давате целия крак назад. Така, гледайте коляното да е изпънато и да не правите така. Плавно движение. Нека преминем напред. Следващото упражнение трябва един ластик, като взимате го и стъпвате върху него с двата крака, равномерно на широчината на раменете и слагате ластика зад врата. След това давате дупето назад и се спускате надолу и връщате. Спускате и връщате. Гледате коленете ви да са изпънати. Може да не ги заключвате до край, но гледате да са изпънати. И гледате да сте изпъчени напред, а не да сте изгърбени така. И спускате. И стягате с дупето. Като това упражнение в фитнес средите е познато като добро утро или румънска тяга, което от двете имена ви харесва повече. Като отново спускаме и връщаме. Спускаме и връщаме. Нека продължим напред. Тояшка или нещо, за което да може да се подпрете, като със сигурност в началото може да се подпрете и на стената, като това упражнение ще ви покажа няколко вариации, с които да прогресирате на него. Така че нека да започваме. Заставате по този начин, давате кракът назад, като нека вметна, че кракът, който се натоварва, е този, който е долу, който е стъпнал на земята. Така че слагате крака, който иска да натоварва долу и започвате да се навеждате леко напред и стягате дупето. Навеждате се напред и стягате дупето. Навеждате и стягате. Това упражнение доста предизвиква баланса и силата, така че може да ви се стори доста трудно, но не се отказвайте, може да гледате да има някой около вас, когато го правите. Като следващото, което следва е да се пуснете от стената или второто нещо, на което се подпирате и да започнете така. Продължаваме напред, като оставим вече и второто помощно средство. Заставате така, може по-близо краката този път, за да може да не ви се предизвиква твърде много баланса. И слагате двете ръце върху бедрото и спускате надолу. И връщате. Спускате. И връщате. Може да спускате бавно и да връщате възможно най-бързо. Следващата прогресия, давате кръка малко повече назад, още повече започва баланса.
да се предизвиква и отново спускате и връщате. Спускате и връщате. Взех една тежест от 1 кг, тя е пясъчна тежест, може да използвате и гиричка, като заставате по този начин и прогресирате така. Хоп, хоп, като може да прогресирате и с тежест до някаква степен. Когато сте готови с това, може да пуснете тежестта, когато свикнете добре и може да започнете леко да повдигате крака. Тук вече започва доста баланса да се предизвиква. И пускате и връщате. Назад и връщате. Назад и връщате. Като сега, следващото, което може да направите, е да вземете и тежест и да повдигате крака. И спускате. И връщате. Спускате и връщате. Тук вече е доста трудно, но ви насърчавам да продължавате да тренирате. Естествено няма да стане за ден-два, но с постоянство и усилие и внимаване нещата ще се получат. Продължаваме напред. За следващото упражнение ще ви е нужно йога блокче и един еластик, който да ви дърпа отзад, да ви създава съпротивление, като крака, който натоварваме, е този, който ще остане долу. И за целта качваме единия крак върху йога блокчето. И давате напред. Гледайте да се противопоставите на еластика, който ви дърпа назад, да не го правите така. А гледайте да сте изправени в добра позиция, тазобедрените екстензори или дупето да е стегнато и качвате кръка отгоре. Като може да предизвиква и баланса, това е добре, и може да прогресирате с по-силен еластик, който да ви дърпа по-силно отзад, или да сложите нещо по-високо, на което да се вдигнете крака. И продължавате, може по-нависоко, по-силен еластик и така. Надявам се видеоклипа да ви е бил полезен, информацията, която съм ви казал, да е била полезна, упражненията, които съм ви показал, да откраднете някое упражнение и да се го вкарате във вашата домашна програма за рехабилитация и раздвижване. Абонирайте се за канала, за да получавате известия, когато качваме напред видеоклипове. Харесайте клипа, ако ви е харесал, коментирайте, задавайте въпроси отдолу и го споделете с приятели на хора, на които може да им бъде полезен. До скоро!